Ето го и първият човек, който дойде ни предизвика от TikTok. Как се казваш? Ади. Ади. Днес ще се изправи срещу Марто. Да видим какво ще стане. Ако го победиш, получаваш някаква награда. Съгласен ли? Добре. Айде. Ади, доста добра игра, но все пак не можа да биеш Марто. Какви сте коментарите? Доста добре играй. Супер, значи ние виждаме, че много добре играе, за което подаряваме 3 безплатни тренировки. Ако още някой иска да ни предизвика, може да ни пише в TikTok, в Instagram. Абонирайте се за TikTok, YouTube, Instagram. Чао, ще се видим следващия път.